Здравейте, копелета! Това е част 3. Продължаваме с геймплея. Мисля, че оправих много неща. Оправих си мишката. Оправих си играта да засича по-малко. Не играта, а компютъра. Настроих го да е с... Компютъра ми беше... Компютъра ми, абе, защо те пречат такива дребни неща да минавам? Гледай, не мога да прескоча тая работа. Компютъра ми беше настроен на safe mod. Демек да не използва целия си капацитет. Не че е много мощен, да, ама... То все пак е лаптоп. Ама... Друго си да го караш на сейф мод, друго си... Друго си на хай перформанс. Хай перформанс. Хай перформанс. Той ще го убия ли? Ето и пистолета, брат, е много яко оръжие. Много далеко бойно. Много далеко бойно оръжие. Гледай сега какво ще направя. А стига, бе. Баси граната под туя фърлиха. Отдолу. Абе, хора, ако искате да играем портал, пишете в коментарите или... Или в Google. Аз в Google рядко влизам. Ама... Пишете в коментарите, ако искате да играем портал. Онлайн. Кооп. Защото много ми се играе, пак няма с кого да играя. Аре, ще слизаш ли да те гърми или не? То бъгна ли, ко стана? Слезеш ли? А, не. Ще дой, ще дой. Аре, лаве. Уа. Вързам да го убивам. Оф, ще се старая да няма грешки. О, те с дойдоха вече. Еба си майката. Ай, стига, човек. И тук ли ще забавя толкова с време, бе? Бах ти, тъпите оръжия. Много са силни те се. Ама аз играя... Аз играя на хард. Оръжията са по-слаби на хард. Е, аз съм си максималист. Винаги играя на хард. Ей, тук няма патрони ли? А, не съм заредил. Божки. А, с пушката ще ги дънят аз. Аз си играя на дребно. Затова оръжие има много патрони и затова... Аре, стига, човек. Ай, писна ми вече.
Лате, има фанете. To se gore ma vidja. Sad samo to se gore ma vidja, majko, to pa da ima. Se gubio li te? Nadam se imam potranče. А, убил го е! Муа! Убил го е, мамка му мръсна. Вече няма ми пречи. Сега гледай как ще го взривя. О, видя ли бе? Видя ли бе, човече? Ако не ми беше фърлил граната, щях да ги убия всичките, бе. Майка им тъпа, бе. Не знам дали харесват и езика ми, обаче... Много тъпо, брат. Ама аз играя на хардце, толкова. Ко се успокоявам? Аре, вътре. Въздуха умря. Къде си? Аре. Сега това спах ли с... Ще ви да го бия. Пистолета е най-далекобойното точно оръжие, човеч. Видите ли кой е криво? О, сега никъде няма зем, ще стоя тук при тя. При аптечките ми ще се стоя. Парете си. Къде е гранатата? Гранатата къде е? Да презаредим. Да презаредим. Ай, стига, няма ми свършат. Ще ми свършат патроните. О, добре, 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 добре. Добре. Стана добре. Оръдие търся. О, много гранати ми дава, много гранати ми дава. Още, още муниции, още, още, още. Така има ли някой? Няма никой. Добре, да презаредим сега всичко.
Гранати тоя път имаме. Това най-много се използва. Сега тоя, кажи ми как да го убия, като нямам никакъв. А, той идва по мен. Леба граната, леба. Стига сте с гранати, бе. Бих ли та? Нищо не виждам, човече. Обаче виж, не ме стреля с картечница, ставам дойде при мене. Оу, супер, от това се нуждаех. Оу, тук има нещо. Дали ги фана? Не ги фана. Ай, стига, човече. Ау, много ми взе. Ха-ха-ха. Няма ми стигнат патроните тук. Няма ми стигнат патроните. Тази граната много шибана не стана. Добре, тук как да пестя патрони, бе? Мамка му, гледай тези клетки как ме базикат. Виж, виж как ги стрелям. Оле, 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 оле. Виж колко съм много, е, цвече. Виж колко съм много, е. Това няма стане. На хард как да играя, цвече? Без кръв, без уръдия. Трябва граната да им фърля. Много излизат, е, хора. Те ни спират да излизат, е. Обаче тъй като ръчнах по-добре, май. Май по-добре. Що ти оръжие да... Ау, значи трябва да ходя напред. По-добре е напред да ходя. Добре, нямам време да фърля граната, бе, човеко. Сега ще ми фърля аз една граната. Много ги гърмя аз има, бро. Този път с граната те му насраха. Бързам ми се с това.